Здравейте, днеска е 6 ноември. Все още не мога да разбира дали правя видео или снимка, но трябва да е видео, защото така. Днеска за 4 часа подадох 2 играчки, прасето и котето с рокля и белите вълнени търлици, които са с веерочки отпред, червени. Радостно ми е, но мисля ще да има повече продажби, защото сидиш, мръзнеш, печете, слънцето, духът, вятър, мъкнеш ги те, тежести напред, назад, кръста, боли, ма никой не те пита.